Ние снимаме сега с Борислав ферма и много е хубава тази игра. Почти имам всичките, ама ще ги направим. Остават ни само 4 неща за събиране. Да, ето говори и ето. И сега трябва да събираме много моркови. Да. Виждате колко левел съм. Много е забавна играта, супер Да. е. Само пишете ферма и ще излезете. Да. Много е готина играта. Виждате. И Туалетната, като я натиснете, пръцка. дъждва ли сега? Ето виждате. Хора и ето играта е това. Много е забавен, казахме се. Абонирайте се! Много се абонирайте! Много се абонирайте и ще видите. Много абонирайте се. Много, много. И пишете колко хубава е играта. Забавно е. Пишете харесвания Пишете в харесвания. интернет. Да. Ако искате, пишете статии. И ето зареждаме. Хора, и вие се изтегляте. Много е забавна. Да, и е много лесна за изтегляне. Да. Ако искате да правите видео, знаете откъде. От Мобизен. От Мобизен правите видео. Натискате, чакате малко, после на екрана 1, 2, 3 Не, и видеото започва. 3, 2, 1 и почвате. И хора, Борислав тук не живее и сприх. Тук не живее Борислав. Кисперих живее той. Да, аз съм Борислав Пламенов Петков от Кисперих. И 30 левел съм и 40, 30, 145. не, 435 кристала имам, видяхте. И хора, бързо свършаме. Вие ще видите, че Е забавен. да. Чао! Хора, излизахме от играта и